Казвам здравейте на професор Късимир Петров. Господин професоре, не е тайна, един от любимците сте на целия екип на Boom Bust. За нас е изключителна привилегия, когато можете да ни гостувате в нашото студио. Много често правиме включвания по скайп. С вас, но още по-приятно е, когато може в студио се поговорим за вас. А сега като че ли има адски много теми за разговор. Тъй като световната финансова и икономическа система като че ли е по-крехка и уязвима от много години насам. И много анализатори всъщност правят паралел с това, което се случваше 2007 и в периода преди голямата рецесия, която така остана в учебниците и в теорията последната голяма криза. Вие виждате ли такъв паралел? Абсолютно. Аналозите са два. Аналогът единият е от август 2007 година, когато се разтърси за първи път в световната финансова система и вече тръгнаха проблемите на пропукване по шевовете на световната финансова система. Другият аналог е от февруари 2008 година, отново на поредното пропукване на световната финансова система. Сега като че ли най-добре е да се охарактеризира момента, свързан с Брексит преди няколко години, с това, което се нарича Bear Stearns Moment. Bear Stearns Moment е това, когато Bear Stearns де-факто беше банкротирала, тя беше изпаднала в финансова несъстоятелност и беше по пътя към банкрута и трябваше да бъде погълната от друга финансова компания, но междувременно това разклати доверието в финансовата система. Това, което научихме от кризата преди това и всъщност, което вече преподавам 8 години, че пропукването на финансовата система по шевовете си е изключително дълъг процес. Този процес може да продължава година и половина, две години и половина. Тоест, пикът на жилищния балон в Щатите беше 2006 година, може би юли, август, септември, да кажем третото тримесечие на 2006 година. Това беше пикът на жилищните цени. След това започна да се появява известна доза на стрес в ценните книжа, чиято стойност се базираше на тези на жилищните имоти, т.е. те бяха обезпечени с, с жилища. И след като се появи този стрес, едва 6, 8, 10 месеца по-късно започна много ясно да се вижда вече проблеми, да лъсват проблеми с френските фондове на BNP Paribas, които в един момент просто спряха да изплащат, така както спряха да изплащат преди 2 години, преди 2 седмици след Брексита, 6 или 7 фонда. А сега, ако продължаваме да стоим в този паралел между 2007 и сега, на кой етап сме сега? Тоест вече сме в етапа на пропукване и почват да избояват една по една... Да, започват да избояват проблемите един по... Смисъл, те отдавна вече са набъбнали, проблемите отдавна вече са назрели и е просто въпрос на време. И отново, нали, повтарям, това е година и половина, 2 годишен процес. Тоест, след като имахме на BNP Paribas проблемите с спирането и затварянето на техните няколко хедж фондове, там беше буквално гейтинг, абсолютно подобно на това, което стана преди няколко седмици. След това имахме проблемите с Bear Stearns. Междувременно имаше, може би, 5 или 6 месеца затишие след поредното разтърсване, след поредният земетръс. И вече при Bear Stearns беше второ, много по-сериозно разклащане в доверието. Значи това е първият елемент. Друг съвсем различен елемент е така нареченото volatility или волатилност на пазара. Тоест цените на пазара дърпат много бързо нагоре и после се сриват много бързо надолу. С други думи, иначе нормално движенията са сравнително плавни, а сега магнитудът е значително по-огромен, волатилността е значително по-огромна. Когато волатилността е малка, фондове, инвестиционни, най-вече хедж фондове, могат да инвестират с огромен леверидж. Могат да инвестират с леверидж 30, 40, 50
дори без сериозни проблеми на малка волатилност. Когато волатилността се удвои, леверидж трябва да падне почти близо на половина. Тоест от 40 или 50 леверидж трябва да се свие до 20 или 25. В тези условия на разрастваща волатилност се оказва, че свиването на левериджа означава, че всички тия хедж фондови, инвестиционни и т.н. трябва да ликвидират позиции. Ако имат къси позиции, трябва да затварят. Ако имат дълги, трябва да затварят, което от своя страна допълнително, самите ликвидации допълнително водят до завишена волатилност. Тоест, волатилността води до още по-голяма волатилност и в крайна сметка води в някакъв смисъл до замръзване на пазара. Разбира се, ключовия момент, вододелът в цялата тази криза преди това беше 15 септември 2008 година, когато Lehman Brothers падна. И там е много интересно, че въпреки, че те паднаха, банкрута беше обявен неделя вечерта, в понеделника едва в сряда замръзнаха паричните пазари и повечето от финансовите институции не можеха да се финансират. Реалните шокове, финансови шокове, продължаваха повече от 3, 6, дори 9 месец. Тоест, въпреки че само американското правителство наля буквално между 700 и 800 милиарда долара, Европа наля почти 1 трилион, въпреки това шоковете продължаваха да се усещат в финансовата среда. Ефектите върху реалната икономика обикновено започнаха да се усещат, може би, 3 до 12 месеца по-късно. Тоест, след като се поразтърси финансовата система и банките се отдръпнат да кредитират, в следващия момент пазарът за недвижими имоти бавно започва да замръзва. Тоест няма сделки по продажба, няма сделки по покупка, строителният сектор започва да замръзва и съответно икономиката започва да забавя. Първо мога да отворя една скоба. Аз септември месец по това време бях в Саудитска Арабия, преподавах на моите MBA студенти и до декември месец студентите ми казваха, нали, за мен по това време беше изненада, че цялата банкова система в Саудитска Арабия, която преди това, 3 месеца преди това е работила на огън, е почти замръзнала. Кредитирането е паднало между 10 и 50 пъти. Цялата кредитна система. Това не означава, че финансовата система се е сринала. Тя е здрава, тя работи, но работи на 50 пъти по-малко кредитиране. Това означава, че за 0 бройки икономиката навлезе в Саудитска Арабия в рецесия. Разбира се, същия беше ефекта и в България. Тоест, трябва да разграничаваме процесите на разтърсването на финансовата система преди големия трус, след това да разграничаваме замръзването или процесите в финансовата система, това са най-вече банки, кредитни пазари и съответно за акции и облигации и накрая ефектите на икономиката. Много бързо след Брекзит шока на пазара беше очевиден, обаче и много първоначално реакцията на много анализатори и на пазарни участници беше, че това може да отключи ефект на доминото и изобщо да повлече цялата финансова система. Обаче ето, че особено на капиталовите пазари и редици индекси тръгнаха нагоре. Дори в самата Великобритания FTSE 100 с 10 от 12 сесии подред нагоре. S&P 500 в Америка рекорд. Да, вече нов рекорд. На какво го дължим? Окей, виждаме тази волатилност. Имаме, както и вие казахте, имаме рязък спад в дени имахме след феноменален срив, след това с феноменално излитане. Но откъде пазарните участници намират аргумент за това позитивно, за това биче настроение? Аз лично изобщо не мисля, че това са пазарните участници. Аз мисля, че това е невидимата ръка на държавата. Аз мисля, че това са централните банки, които свръхагресивно интервенират на пазара. Обикновено те няма да интервенират директно, те ще интервенират индиректно чрез JP Morgan или Barclays или съответните други огромни финансови мастодонти и че именно в централните банки, също така и правителства, те са тези, които дърпат пазара. И ето в случая
при условие на сриване, пазарните участници натрупват огромни къси позиции. В момента, в който централните банки и фондовете реагират да вдигнат пазара нагоре, оказва се, че всички тези потънали къси позиции са на загуба. Те трябва в отчаяние да покрият позициите си и покриването на късите позиции води до още по-бързо излитане на пазара нагоре. Тоест имаме огромен срив и после изключително бързо, V-образно излитане на пазара нагоре, което, както вече споменах, води до още по-голяма волатилност и принуждава хедж фондове и т.н. междувременно, от гледна точка на риск менеджмент, да започват да ликвидират, да намалят малко левериджа си. И този процес може да продължава 2, 3, 6 месеца. Тоест, в някакъв смисъл, ако трябва да го кажем по друг начин, т.е. да направим една диаметрално противоположна интерпретация, ако сме били във високата стойност преди Брексита, пазара се е сринал без значение 10 или 20% и след това се е стабилизирал на ниската цена, това е доста по-стабилно за пазара в дългосрочен аспект. При паунда. Да. Отколкото ако пазара се е сринал и след това излита обратно нагоре и междувременно води до паника и в тези, които са инвестирали в къси позиции, както и до тези, които са инвестирали в дълги позиции. И в двата случая, всички тези, които работят на голям леверидж и изведнъж са стресирани и трябва Тоест, това рязко сриване на пазара с същото и бързото излитане е всъщност по-дестабилизиращо, въпреки че сега сме на почти същото ниво или малко отгоре. И още малко за намесата на централните банки, за ролята на централните банки в цялата тази игра. Очевидно, централните банкери първи път приемат своята роля като отговорни и се виждат себе си като фактор, който може да нагажда системата и изобщо да интервенира и да оправя грешки. Да манипулира, да. Или т.е. да оправя вторите стари грешки. Така беше и 2001 и 2008. Винаги така е било. Втори път централните банкери имат като че ли всеки път едно и също решение на проблемите. Ето и дори сега казваме и за нашите зрители, тъй като този разговор правиме го като запис, той ще бъде пуснат в Бумен Бъз в следващите седмици. На 14 юли, днеска четвъртък, очаква се Великобританската централна банка да понижи за първи път от много време отново лихвите, като без да има реална информация от пазара какъв е негативният ефект в икономическия план след Брекзит, а по-скоро като превентивна мярка. Точно така. Те го взимат като по-скоро профилактична мярка, т.е. за да не стават по-сериозни усложнения, те го взимат като профилактична мярка. Тук всъщност трябва да се върнем на опита от Япония от 1990 или 1991 година, когато Япония бе раздула този чудовищен недвижим имот, недвижим балон, който беше, съответно, имаше и балон в пазара за акции, за ценни книжа, при което след срива японската банка направи това, което всички банки правят. Занижи лихвите, стигнаха до нула, започнаха тъй наречения quantitative easing, количествените улеснения един път, втори път, трети път, четвърти път. И сега вече имаме от 1991 до 2016 26 години пълен 100% провал в тяхната политика. Тоест 26 години ние виждаме, че тази монетарна и икономическа политика не работи. Значи трябва да разграничаваме два проблема. Единият проблем е, че те се опитват да закрепят финансовата система, за да не се срине финансовата система. В това отношение японците са абсолютно успешни. Тоест, японската финансова система де-факто не се е сринала. Де-факто никога не се е сринала. Тоест банките са там, може да отидеш да извадиш депозит, дават някакви кредити. В някакъв смисъл те са оперативни. Но това, че банките просто са оперативни, т.е. това, че пациента все още диша
и все още има пулс, не означава, че пациента е здрав. Той може да е безкрайно болен, той е на смъртно легло, но отчитаме, че все още диша и има пулс. Тоест, докато японската икономика 26 години върви надолу и все надолу и през цялото време става все по-болна, в смисъл на това, че японският дълг по 90-та година на държавата е далеч под 100%, преминава 100%. В момента японското правителство има най-високия дълг, държавен дълг в света, вече 270, може би и 80%. Тези проценти върват доста бързо, 270%, а ние знаем исторически, че кризисната вододелът на кризисния дълг е някъде между 80 и 90%. Тоест, ако една държава престъпи прага на 80 или 90%, някъде в бъдещето криза финансова, фискална и съответно монетарна и оттам банкова криза на практика е абсолютно неизбежно. Това ни дава опита вече от няколко векове. Япония е далече надхвърлила. Верно е, кризата не идва все още, но икономиката продължава да е все по-болна и всичките проблеми реално се задълбочават многократно. Окей, един от аргументите или по-скоро така, една от критиките на тази политика, водена от централните банки вече почти навсякъде по света, на ефтин ресурс, на лесна ликвидност, е, че може би ще предизвика в някакво неопределено бъдеще хиперинфлация. Да, има инфлация, няма вече години наред, дори и в Япония. Това е, няма спор, един от най-трудните финансови и икономически въпроси. Аз се спомням в още 2002, 2003, 2004 година беше огромният дебат за инфлация срещу дефлация. Вече 2005, 2006, 2008 година дебата продължаваше. И интересното е, че през последните 5, 6, 7, 8 години този дебат беше почти на практика забравен. Тоест, че света може да изпадне в огромна тежка дефлация, дебилитираща, която просто да парализира икономиката или обратно в хиперинфлация. Сега вече се смята, че има известни рискове от някаква малка дефлация или от някаква малка инфлация. Тоест, проблемът през последните 15 години остава все същия, точно така както ти го формулираш, но вече не се дискутира по много сериозно. Аз съм го дъвкал този проблем, за съжаление, с Марк Фабър няколко пъти, докато бяхме заедно с него в Чанг Май. Постоянно питам и други експерти. Аз, може би, през последните 15 години се опитвам сам да се задам, сам да си отговоря на този въпрос. И колкото повече чета литературата, и понеже го дъвча години наред, мисля, че отговорът е от чисто и теоретическа, и реална практическа гледна точка. Отговорът е недвусмислено стагфлация. Тоест, не е необходимо икономиката да изпадне в тежка дефлация. Винаги и всякога има достатъчно силна монетарна политика, на хеликоптерите, от които ще пускат пари, така че винаги и всякога би могло да бъде избегната дефлация. Това няма никакъв проблем. От другата страна, винаги и всякога може да се набие достатъчно спирачки, при които да бъде избегнат хиперинфлационния резултат. Дали? В смисъл, дали, и пак една теза, която пък вече малко по-свързана с действията на Федералната резерв в края на миналата година, тръгнаха да затягат монетарната политика. Привидно. Ушким, точно така. И пак един от аргументите беше, че почват да се притеснят дали ще успеят да овладеят един процес на галопираща инфлация. Достатъчно адекватно, достатъчно бързо. Не, те няма да имат... Значи, никога няма проблем за овладяване на инфлация, когато Централната банка има волята, така както беше при Пол Волкър 80-та и 81 година. Никога няма проблем за овладяване на инфлацията, когато е пределно ясно, че икономиката ще навлезе в изключително тежка
рецесия. Тя се нарича вече стагфлационна или дисинфлационна рецесия, което е различно от дефлационна рецесия. Затова няма проблем, стига да има политическа воля. Значи това, което трябва да уточним всъщност и което не се разбира много добре, винаги се е смятало, че има една единствена стагфлация през 70-те години. От други места съм чел, аз една, оказва се, че само в рамките на Америка е имало междувременно 4 стагфлации. Значи 70-те години е сравнително дълъг период, но прямо 54-та, 55-та има стагфлация. По-нататък 90-те години, 90-та, 91-та година е също период на стагфлация, при което не само имаме инфлация, не само инфлацията в някакъв смисъл расте, но икономиката леко върви надолу. Така че реалният резултат на много дълъг отговор, реалният резултат, за да не се изпадне в изключително тежка депресия и за да не се изпадне в изключително дебилитираща хиперинфлация, е да има една осезаема тип латиноамериканска стагфлация, при която може да имаме 10, 15, 20% безработица и в същото време да имаме 10, 15, 20% инфлация. И това е необходимо, тази инфлация е необходимо, за да поизчисти натрупаните дългове, които към този момент те са необслужваеми, като просто инфлация на дълга. Има ли, и може ли да търсим някаква корелация или причинно-следствена връзка между политика на ниво Централна банка и състоянието на европейския банков сектор в момента? И да, и не. Разбира се, значи Централната банка и монетарната политика на ЕЦБ-то, която беше прекалено ниска в годините, в ранните години на 2000-те години, до раздуването на тези безумни балони. Значи, ние, когато ги дискутирахме едно време преди години с Кузман балоните в Европа, ние де-факто имахме жилищни балони във всяка европейска държава, значи над 20 и няколко държави, с изключение на Германия. И Германия нямаше балон по това време единствено за това, защото след съединението на двете Германии се разви огромен, безумен жилищен балон в източна Германия, следствие на очакването на това, че те ще се слеят с Западна Германия. И тогава Германия страдаше от огромен сриващ се балон. И този сриващ се балон ЕЦБ-то, по това време Немската централна банка, обратно контрираше този балон, сриващ се балон жилищен и балоните и съответно и в Португалия, огромен беше в Испания и така нататък, по всичките, включително България, имаше, разбира се, и в Полша, в Англия, Великобритания беше голям и където отидеш, в Осло, в Стокхолм, навсякъде имахме балони. Тоест, Централната банка ЕЦБ бе със сигурност виновна за поддържането на изкуствено ниски лихвени проценти от 2003, може би до 2008 година, които раздуха тези балони, които съответно доведоха в европейската финансова система до същите проблеми, каквито и в САЩ и в Англия. Тези балони изпуснаха ли въздуха до края? Не съвсем. Ние сме, за съжаление, 8 години по-късно. Ние, за съжаление, сме в ранната до средна фаза на изпускане на балони. Аз при мои оценки, тъй като това е стандартен въпрос, кога да отидем вече да купуваме недвижими имоти, нашите недвижими имоти са все още сериозно надценени. Предполагам, че от пълното изпускане на балона сме изпуснали не повече от 30... в България? Да, в България говоря конкретно. Имаме не повече от 30 до максимум 40% да сме изпуснали за всичките тези 7-8 години и вероятно можем да имаме още 5, 6, 7, 8, 9 години. И ние в момента отново надуваме балона. Цените и в София се качват, Пловдив, в големите градове се качват. Но, например, в Банско последната оферта, която дойде, беше 8000 евро за апартаментче. Малко, студио, 30 и няколко квадрата. Но ето, цените в Банско вече отрегистрираха 4-кратно до приблизително 5-кратен спад. Тоест, цените са паднали вече
между 75 и 80% в Банско. И сега цените са сравнително разумни и приемливи. Докато в останалата част на България я са паднали 10, а 20%. Те първа има още много. Значи вчера ги изчислявахме, че горе-долу към момента цените са в София специално на око, са надценени на око двойно. Тоест, за да нормализираме цените в София, трябва да паднат има-няма на 50% от тук нататък. И малко към една територия, където така или иначе пребивавате в далечен изток и сте адски запознат с това, което се случва там. Покрай цялото това говорене за Брекзит, за централни банки, като че ли темата за Китай и състоянието на китайската икономика малко спря да диктува динамиката на пазарите. Като че ли малко забравихме, че първите няколко месеца от годината всъщност се събуждахме и лягахме с данните за БВП на Китай и забавяне, забързване на икономически растеж. За това ние трябва основно да виним медиите, тъй като медиите се оказват, за съжаление, прекалено насочени в краткосрочието и забравят често пъти дългосрочните проблеми. Нали? Бързо сменям темата, като отварям скоби. Всички забравихме вече за Гърция и всички забравихме за гръцките проблеми, но гръцките проблеми сега са поне удвоени спрямо това, което беше преди само 2-3 години. Гръцката държава е затънала значително повече, данъчните приходи са значително по-малки, бюджетният дефицит се е отворил, жилищата вече прилично са се сринали, лошите дългове, да не казвам за малък период от време, примерно 2 години, са де-факто удвоени. Тоест, по-настоящем към сега, аз виждам гръцката икономика като многократно влошена и разбира се, тя е една бомба с закъснител, така както и Италия, така както и Испания. И в момента медиите, вие не говорите много и няма сериозен анализ върху Гърция. Просто гръцката тема е забравена. Допреди Брексита темата за италианските банки беше абсолютно забравена. Въпреки че по това време се знаеше много ясно, че италианските банки имат 350 милиарда лоши дългове. Така е по същия начин и с Китай, с китайската икономика. Просто китайската икономика по аналогия на 2007 и 2008 започват да се случват същите тези процеси. Тоест, борсата в Шанхай се срина значително от много високи нива до към 3000. Успяха да закрепят дъно на 2650. После при Брексита падна до 2800. Успяха отново временно да закрепят ситуацията, но някои фондове там паднаха. Някои фондове там вече затвориха. Започна да се разклаща доверието. Оказва се, че огромното безумие, свързано с тези деривативни инструменти от 2005 до 2008 година, които надуха огромния жилищен балон в Щатите, който после детонира световната финансова система, ние имаме абсолютно същата аналогия в Китай с така наречените Wealth Management Products. Тоест, идва някаква финансова институция и тя ти дава някаква ценна книга, с която те ти обещават 8 или 10 или 12, някакъв фантастично висок процент доходност, при което те ще инвестират с някакъв огромен леверидж. Те ще инвестират било то в жилища или в жилищни фондове, в акции или където и да било другаде. Тоест, те имат огромен леверидж. Абсолютно историята. Същите тези инструменти са де-факто деривативни инструменти, подобно на онези от финансовата криза. Тоест, аналогиите на финансовата система в Китай са абсолютно пълни. Пропукването на китайската финансова и най-вече банкова система е горе-долу аналогично. Трябва ли да се притесняваме от нивата на задлъжнялост в Китай? Разбира се. Значи китайската икономика на практика прави за последните 10 години задлъжняване повече, отколкото Европа за последните 30. Или отколкото Америка за последните 50. Тоест, при тях, докато при нас растеше плавно,
нали, линейно, и в Америка растеше по-скоро геометрично, там просто расте експоненциално. И това е, което трябва да ни притеснява. Колкото по-бързо расте кредита, толкова привидно системата към момента изглежда стабилна, но по своята дълбока същност тя е все по-нестабилна. Тоест, имаме вътрешна нестабилност, която привидно навънка изглежда безкрайно добре. Има ли значение структурата на този дълг? Тъй като в много по-голяма, различни стойности и на мен са ми попадали от 220 до 350% от БВП се изчислява дълга на Китай, но най-голямата пропорция като че ли се държи от корпоративния сектор. А пък и някои анализатори изчисляват, че това вече може би в малко по-притеснителна краска, ако този дълг почне да прави някакъв проблем в системата, магнитуда, мащаба ще е 5 пъти това, което многократно 2007. Точно така. Значи, първо, тези лоши кредити в китайската финансова система, те вече гърмят. Те вече гърмят, но не така с такива колосални размери, както беше 2008 година. В момента тези гърмат, но те гърмат с сравнително малки темпове. Да кажем 30 или 50 милиарда на месец. 30-50 милиарда на месец на фона на... са много пари, но на фона на китайската банкова система не е малко. И китайската централна банка или чрез де-факто рефинансиране ги маскират тези проблеми. Тоест, те ги маскират тези проблеми по същия начин, за да се маскират кредитните проблеми. Основен механизъм, който е необходим понеже те са в някакъв смисъл на полу или на квазивалутен борд, вързани с долара, те трябва да девалвират и да девалвират и да девалвират китайския юан спрямо долара. Те това и правиха минали август, те това и направиха миналия февруари месец. Това в момента около и особено след Брексита вече също става много ясно. Тоест, те реагират по най-естествения начин и да девалвират валутата си и да замазват кредитните проблеми. Но кредитните проблеми сега са все още в своето начало. Тоест, ние ще очакваме до година, 2 или 3 тези лоши кредити реално да станат 10, 20 или 50 пъти повече. Плюс и Китай има исторически някои анализатори дават, че жилищният балон е далеч по-надут от това, което беше в Италия, Испания, Англия или в Щатите. Тоест, съразмерно на цените на жилищата спрямо доходите или спрямо заплатите. И това е основен индикатор, с който измерваме един балон. Примерно, ако едно жилище струва средно, медианното жилище, отнема поне 3 години, поне 3 годишни медианни дохода на средния човек. Т.е. вече влизаме в територия на балон. При нас бяха, разбира се, България много повече. В Силикон Вели, в Сан Франциско, нали, и по LA бяха по 6, по 7, също така бяха 6, 7 и 8 в Вашингтон и в Нью-Йорк. И това смятахме за огромни балони. Нали. Сега в Китай говорим за 10, за 15, за 20, за 25. Вече това са в някои от по-големите градове. Тоест, ако трябва да вземем пика на балона в Щатите и го съпоставим с този в Китай, китайският балон е между 2 и 3 пъти по-надут от този в Щатите. Поне между 3 и 4 пъти от този, който беше надут в Европа. Но понеже все още на този етап балона не издиша сериозно, проблемите са привидно сериозни няма. Привидно, нали, дума, на която трябва да се има предвид. Понеже сме към края на този разговор, темите са неизчерпаеми, така или иначе може часове си говорим, времето е ограничено. Да направим една оценка генерална на този световен финансов и икономически пейзаж и съответно може би така нещо като препоръка, съвет към нашите зрители, как да се ситуират в тази картинка, че и да защитят, а пък що не и да увеличат своето благосъстояние. Значи в акции почти не виждам. Акциите са надценени 2 до 3 пъти. В акции пари не могат да се запазят. Изключително трудно е и изключително рисково. В облигации да се инвестира си е направо финансово безумие. Тоест,
в условия на отрицателни лихви, единственото нещо, което имаш гарантирано, е гарантирана загуба, т.е. отрицателни. И съответно да се инвестира по 0,1 или по 1%, нали, при 5 или при 10 години е абсолютно финансово безумие. Тоест, да се инвестира в акции е неразумно, надценени са двойно, в облигации надценени са ужасно много, плюс това облигациите, ако тръгне инфлация, ако тръгне да се връщат обратно лихвите, тези облигации могат да паднат 2, 3, 4 пъти. Но изобщо не е вярно това, че една облигация, ако купиш облигация, имаш някаква гарантирана доходност. Имаш гарантирана доходност само при условие, че ти държиш облигацията до нейния падеж. А какво ще стане с правителството тогава, какво ще стане с инфлацията, е вече божа работа. Но облигациите не са инструмент за каквато и да било защита. Някаква минимална защита е жилището, но там може да се очаква 20, 30, 50% риск надолу. Но, примерно, ако имаме човек, който има 1 милион или иначе иска да не му изгорят парите, жилището и земята, може би, нали, ще му дадат някакви, примерно, защита. Вероятно, той ще изгуби 20, 30, 50%, но няма да изгуби 90 или 95%. Но основно трябва да е единственото нещо, което остава в този тип времена е злато, сребро и евентуално други ценни метали. Тоест, ако трябва да се конструира някакъв разумен, консервативен портфейл, трябва да бъде нещо от сорта 1/3, 30 до 50% злато и сребро, вече как ще се комбинират вътре, съвсем различна тема. 20 до 30%, може би 20% кеш, и тук вече нещата са много по-сложни. В каква валута да бъде, примерно норвежка крона или швейцарски франк, евентуално малко долари. След всичките неща, които ЕЦБ-то направи през последните 6, 7, 8 години, еврото вече не е стабилна валута. 2006-2007 година всички знаехме, че еврото беше особено добре, но вече еврото не е добра, солидна валута. Тоест, злато и сребро, но 30-50%, вътрешно как се разпределят е друга тема, 20 до 30% кеш, как ще се разпределят валутите е друга тема. И тези, които държат кеш, трябва много да внимават в кои банки ги слагат, в кои държави, в кои юрисдикции, колко е гаранта. Най-добре е да си ги имат закопани под земята или под матрака, или този, който има малко по-високи, по-големи суми от пари, да държи някъде в сейф, да държи в сейф, просто да са заключени. Сега дали са 50 хиляди или половин милион е вече друга тема. Нашенци някой ще кажат, че нашите сейфове тук не може да им се разчита, но можем да разчитаме на сейфовете в Швейцария, в Австрия има много добри сейфове. Най-елитните и модерни сейфове в момента са в Хонг-Конг на летището и в Сингапур. Може да се качат в самолета, дори и виза не трябва. Отваряш си сейф, слагаш си вътре пачките с банкноти, съответно с злато. Тоест на око. Нали? Може би в някакъв смисъл старото еврейско правило. 1/3 злато, 1/3 в кеш и 1/3 в недвижими имоти е сравнително разумна консервативна политика за опазване и евентуално някакво разрастване на благосъстоянието на инвеститорите. Красимир Петров с безценни съвети и дисекция на всичко по-интересно, което се случва в глобалната финансова система. Благодаря ви много и до нови срещи. Благодаря и аз за поканата.